Хасковският окръжен съд остави за постоянно в ареста 50-годишния Димитър Митрев. Мъжът е задържан на 18 юли на граничен пункт Капитан Петко Войвода на влизане в страната. Шофирани от него камион с българска регистрация са открити над 83 кг марихуана на стойност 1 милиони 332 хиляди лева. Наркотикът е открит в 7 кашона, разположени върху палети с санитарен фаянс. Зелената трависта маса е била вакумирана в 124 прозрачни пакета. Днес съда мъжът заяви, че е невинен и няма представа как дрогата е попаднала в камиона. Митрев обясни, че го е натоварил в София и тръгнал за Испания, като минал през Гърция и Италия. В Испания пренощувал една нощ и отпътувал за Португалия, където обаче от фирмата, за която работи, му свалили старото ремарке и му прикачили ново. Адвокатът на задържания поиска по-лека мярка за неотклонение, тъй като се грижил за болната си майка. Освен това, самият той имал здравословни проблеми. Също така защитничката подчерта, че подопечният ти не е осъждан и няма предишни криминални прояви. Прокурорът обаче обори твърдението и заяви, че в началото на 90-те години Митрев е съден за кражба, но е реабилитиран. Освен това няма как да не забележи 7-те кашона с марихуана сред товара си. От държавното обвинение посочиха още, че при преминаването през държави в шенгенското пространство тировете не се пломбирали и шофьорите може ли да качват или свалят стока. Шефът на Митрев пък казал на властите, че камионът му бил спрян в гориста местност преди българската граница, което шофьорът отрече днес и каза, че бил на осветена бензиностанция. В крайна сметка съдът наложи най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража, заради обоснованото предположение, че мъжът е извършил престъплението, в което е обвинен, и опасността от укриване и извършване на ново. Определението подлежи на обжалване пред апелативен съд Пловдив.